той се разказва за младия тинейджър, който трябва да избере какво да му съпътства за житейския му път. И пред този избор застана нашия герой. Какви пътници ще ми трябва за моя дневен път? Ти кой си? Кой съм? Аз съм приятел. Ти ще дойдеш ли с мен пред моя дневен път? Да. Ще дойда до твоя земен път и обещавам винаги да бъда в теб. Страхотно. Вече можем да потегляме. А ти кой си? Кой съм? Аз съм богатство. Ми ли личи? Ти би искал да дойдеш с мен да ме придружиш? Добре, ще дойда с теб. Обещавам винаги да съм с теб. Чакай, човек, аз ще дойда. Обещавам да съм винаги до теб. Ти коя си? Грилионка? Аз съм красива. Ти ще дойдеш ли с мен? Разбира се. Винаги ще съм до теб. Страхотно, вече имаме красота и богатство. Нищо не може да ни се опре. Вие кой сте, господине? Вие не виждате ли? Тежестта. Не мога да преценя така. Аз съм силата на човек. Отворите очите. Пробайте да Я да видим. Опитайте се сам. Тежко, нали? С мен е по-лесно. Екстра. Добре. Ти ще дойдеш с мен. Така като се замисля, защо да не дойда с теб? Гледам, имаш твои приятели, аз ще се присъединя към тях. Супер, имаме си вече и сила. Ти коя си? Не мога да те позная така. Аз съм знанието. Напред науката е слънце, което в душите грей. Виж как тия очила съм сложил много четене. Ти ще дойдеш ли с мен? Да, ще бъда винаги до теб. Страхотно, вече можем да тръгваме, събрали сме се всичките. Да потегляме освен. Човек, може да приземи мен. Ти коя си? Аз съм добродетелта. Добродетел, за какво да взимаме? Аз съм много по-красива. Не знам. Да си ходим сега или да вземем. Знание, ти какво ще кажеш? Човек, знаеш ли сега като размислих? Нали знаеш, много съм мъдра. Може би ще ми трябва. Вземи я. Аз ти препоръчвам, вземи я с теб. И... Само заради знанието, иначе нямаше да те взема. Вече можем да тръгваме официално. Хайде да тръгваме. И така бързо вървеше времето, ден след ден, месец след месец, година след година, минаваха и оставаха трайни следи в живота на нашия герой. Този човек стана богат, красив, той беше силен, имаше много знания, неща, които му помогнаха да стигне високо положение в обществото. И му донесоха голяма слава. Въпреки това той чувстваше безпокойство, като знаеше, че пътят му е към своя край. Разбирайки своя живот, той започна да се тревожи. Тревожеше го въпроса как той ще застане пред Бога. И така, веднъж неговият приятел му каза една неочаквана новина. Човек, съжалявам, но трябва да те оставя. Ама как така да ме оставиш? Ти да ми обещава си с мен до края. Сега да ме оставиш как така? Ние, понеже бяхме приятели, и имам други цели, имам други планове. Вижа колко млади хора има. Те ме очакват. Чао. Приятел, как така ще ми оставиш? Чао. Ти да ми обеща, къде чао? Чао. Приятеля ме напусна. Красота ти, защо си така далече? Преди беше толкова близо, а сега си много далече от мен. Човек, трябва да ти кажа нещо. Скоро ли аз ще ме пусна? Не ми обеща и ти ще ме предадеш сега.
Човек от баща ти обаче погледни се. Дневният ти път свършва. Отиваш в гроба. Ще изгниеш. Как очакваш аз да изгния с тебе? Погледни, млади хора трябва да бъдат красиви. Съжалявам, човек, трябва да тръгвам. Хайде, Да ме чао! заставя и ти. Чао! И красотата си тръгна вече. Сила, ела поне ти, верни приятелю, помогни ми да трябва хора да давам отчет пред Бога за земния ми живот. Трябва да ме помогнеш да отидеш с мен. Какво става с тебе, човек? Какво И правиш? има, трябва да ми подкрепата ти. Ти нали ми обеща да дойде с мен? И да, ама на колко години стана вече ти? И доста години. А точно на колко години? На 85. О, аз си отсъдям, човек. Значи, брой с мен, 65 години съм с тебе. Натам къде си тръгнал, брат ми, просто не мога да дам с тебе. Погледни колко млади хора има. На всеки мога да дам сила, да бъде силен, умен, красив, нали, да помагаме, да растат силни като тебе през целия ти живот. Колко състезания скачили и така нататък. Аз съм мога доста, съжалявам. Пътуваш към Господа сам. Ма, Сила, нали? Чао, Нали чао, ми чао, обеща? не мога да бъда с теб. Силата ме напусна, кръста почна да ме боли. Китките, всичко. Богатство. Приятел, дай да купим някакво хапче, че направо артрита ме съсипва. Какво ти трябва от мене, човек? Цял живот, дай. Кой искаш? Всичко ти даде. Искам да дойдеш с мен, да ми помогнеш, да се представя пред Бог. Не, този път не е за мен. Това, което съм ти дал, ще е напълно достатъчно. Дори предостатъчно. Твоята грешка беше, че ти цял живот си изпитвал любов към мен. Вместо да обичаш Бога. Ако се бе научил мен да споделяш с другите, щеше да си много по-добре от сега. И ти си тръгваш. И аз си тръгвам. Богатството ми застави. А обещава да бъде с мен до края. Бях обгърнат от него. Знание, ела ти поне, аз на теб толкова съм разчитал сертификати, Нобелови награди, лауреат. Всичко на тебе уповавам. Ти ще бъдеш до мен. Ще ми помогнеш да дам отчет. Да, много време ти отне. Изучаваш дебелите книги. Обаче ти, човек, не си ли чел, че всички знания, всички познания остават тук, на земята, за земята? А знаеш ли, че е писано в Библията? Божието Слово. Знание ли е? Ще прекрати. Пророчества ли са? Ще престанат. Престане. Знанието е само за тук, за този свят. Има логика в това, което каза, но аз изпуснах доста влакове. Гледах земното, исках да ме харесват хората, а не ми даваше никой сметка за това какво трябва да направя действително. Ако можеше да върна времето назад, ще да постъпя по съвсем различен начин. Ами ако аз дойда с теб, ти знаеш ли какво ще се случи? Ти някога замислил ли си изобщо? Ти много чет, но някога замислил ли си се? Че ако застанеш с мен пред Бога, това ще бъде трагедия. А знаеш ли, че знаеш ли, че Бог казва, ти знаеш волята на мен, Той е Господар, но не я извърши. По-добре да не знаеш и да не вършиш, отколкото да знаеш и да не вършиш, с което много си осложняваш положението. И това ще ти каже Господаря, ще каже, зли и лениви слуги. Ти знаеш волята на мен, но не я извърши. Значи аз не те трябвам там. А ти някаква последна препоръка да ми дадеш какво да говоря пред Бог? Човек, знаеш ли, че аз съм някъде в Библията, че като тук знание, богатство, сила, всичко ще остане, но там пред Бога ще можеш да застанеш само с делата си. Всичко ще изгори.
Дай мълчам. Всичко друго ще сгори. Къщата, богатството, силата. Ти вече ги видя. Те вече се тръгнаха. Пред Бога ще останат само делата си. И ще ти дам един съвет. Ако ще решиш дали да го последваш. Вземи добродетелта. Тя ще бъде съв себе си. Тя ще бъде тази, която ще вземе всичките добри дела и ще ги постави пред Бога. За да можеш да дадеш истинския чет пред Бога. Вземи добродетелта. Тя добродетелта аз не съм виждал от близо 50 години. Къде е отишла? Здравей, добродетел! Ти ще дойдеш ли с мен да ми помогнеш да дам отчет пред Бога? Човек, аз с удоволствие ще дойда с теб да дадеш отчет пред Бога. Но виж ли колко съм слаба. Ако ти не беше събърнал да ме вземеш от пътя, аз дори щях да падна. А ти знаеш ли, че в Божието Слово пише, че човек ще се последва от делата си? Да, аз осъзнавам това, че живота ми не протече по правилния начин, но аз наистина се разкаивам и искам Бог да ме одобри и затова много се радвам, че ти ще ме представиш точно пред Бога. Човек, толкова много се радва. Това беше едно искрено разстояние от твоя страна. Аз съм толкова слаба, че дори не го очаквах. Но ти днес ти призна пред мен, че наистина искаш да бъдеш с едно искрено сърце пред Бога. Така, колкото и да съм слаба, аз ще те последвам. Ще те представя с моите чисти ръце пред самия Бог, който ще те приеме с отворени ръце. Значи ти остана най-верен ми приятел и ще ме придружиш. Да, Значи ти наистина ще дойдеш с мен. аз ще те продължа дори след смъртта. Браво! Вече съм спокоен и можем да тръгваме. Сега, вие, скъпи слушатели, вземете си урок от този алегорически пример и нека добродетелта да е на първо място във вашия живот, а не богатството, красотата, силата или знанието. Защото когато застанем всички пред Бога, Той няма да ни пита колко сме били силни или дали сме имали някакво богатство и какво е знанието ни или колко сме били красиви. Той ще пита какво сме направили за Него и как сме помогнали на Някого. Каква е твоята добродетел? Помни, че Словото Божие казва, вярата без дела е мъртва. И който знае да прави добро, а не го върши, той върши грях. Хора, докато дойде Бог отново на земята, вършете добро.